БГ и Ерито БГ. Днеска ще снимаме на CSGO, макар че нямам интернет, не мога да играя на мултиплеер, зато ще играя с ботове. Сега да си изберем. Аз избирам и тук. Добре, тук. Както казах, не съм играл много играта. Не знам как точно се играе. Изтеглих я с нощи. Играх един път и това е. И там. Дай да му вземем оръжието. Ако се чудите откъде знам да му вземам оръжието, с нощи поиграх и там се показва оръжие на човека и като натиснах му взех оръжието. И оттам за... Вземем цвят. Така остана един играч. Да видим. Един бот да кажа. И ето го и него. Так. Добре. И сега ни спечелихме. Добре. Да си вземем едно оръжие от маркета. Можем. Аз, например, ще си взема на сега това оръжие. Ще взема АК-47. Май те беше. Да, те е било всъщност. Да. АК-47. Айде, аз почвам напада. Ако се чудите това сърце за кой, ето за това. Пускам го. Като го натисна и сте на малко, почвате да ви забавен кадан и можете бързо да скачате и да ги биете. И умирах. Умряхме. И за да не чакаме, казваме рестарт и ние спечелихме. Но ако, например, ние сме по-малко от тях, те печелят. Не ние. Айде, вземам си една помпа и така. Аз нямам пари толкова. Добре, тази. И тази не мога. Ама... Брат, еми и тази помпа. Що не можем другите, вземаме тази. Да, един от нас умря. Да, умря. Чак. Добре, сега да потърсим тук. По принцип трябва тук да има доста хора. Ето. И погнах. Хайде, тези ботове са просто фасулски, забие нещото. Те като долу не се усещат. И бахте, че да видим то с наш какво оръжие. Мога да му го видим сега. Той ме убил през гроб. Аз него не го видях. Добре. То сме сега малко без оръжие. Айде за екшен. Дам с ножка. Сега взех силното оръжие. Сега. Така. Айде, твой ред. На 13 съм. Бързо, умри, умря. И там има още един, ама... това са. Добре, да продължаваме сега. Само да знаете, че ако повече 15 минути няма да мога да кача клипа, защото толкова мога най-много. Иначе повече с пари. Рече имам повече. Добре, аз съм... Ето сега аз, например, че малко да става. Ако те ме оставят на малко, просто пускам сърцето и сме готови. Добре. Чакай да видим
От снайперите може да вземете. Ай, сега го. Сега, значи, да доближи. И то ще го пие. Так. Айди. Опа, умря. Сега и там един има. Ай, не умираше. Ох, къде отидох аз? И тук го килвам просто. Ето, кой е бил този? Анте, убих го. И там има един. Просто... Анте. Ох, ай. Така. Когато качим над 100 няколко абоната, пишете какви чаленджи да правя. Качете, пишете в коментарите, като ударим повече, поне ако ударим 100 съба. Почвайте да пишете какви чаленджи да направя. И да. Добре. Сега, къде са другите? Завлязоха се. Не. Добре, где са другите ботове? Някъде се скрили. Да последвам този бот, той все пак е бот. И ще намерим. Бихме. Яко. Сега какво? Добре, слизаме тук. Айде. Почваме. Анте. Оп. Айде. Чакай да изхарчи. Анте. Гънар го убих. Добре, скара си акъла. Добре, го иска. Дай ме, запищака ми. Убих. Не. Добре, ме кръв. Оп, умря. Ох. Добре, къде влязаха се? Добре. Май максимум пари бяха 15 000. Също събрах 15 000. Не знам, може би. Май те бях. Ох. Чакай, че тези ботове пак вземат демидж. Добре, да. Анти. Ох. Добре, моето оръжие. Мой пистол има повече куршуми. Добре. Сега пик. Сега. Хуй. Айди. О. No. Не тук. Тук? Не. Тук има един път. Както казах, нарочно ще играя, зато и не съм свикнал много. О, 8000. Yes. Да видим с 9000 какво може.
Можем от тук. Можем той. Трябва да събера 10 000 и ще взема едно оръжие, което мога. Ох, ух. Умирам на дец. Добре, трябва да използвам спешно. Мари! Ей, поляко, бе! 11 дори вече хиляди събрахме. И 20, 200. 11 200 събрахме. Ето един тук видях. Ей, умряхме. Айде, няма да чакаме. Скоро ще приключа клипа, защото няма да успея. Защото ставаха вече 11 минути, така че сега така. Сега само говоря сигурно малко тихо, защото е сега вечер. И айде посреден раунд малко ще поигра и приключваме клипа. Така. Добре. Да вземем и тази помпа. Искам. Мога и да последна там искам тази. Як си? Анти. Добре. Както и да е. Ще да минем тук. Сигурно тук има някой. И познах. Не искам да вземам друго оръжие. Той ми стига. Както и да е. Добре. Айде, това е последната игра. Добре, айде последни 2 игри само за читателите. Така. Добре. Да. Потърсим последния. Като свърши времето. И още един раунд. И приключваме клипа. Другия път, ако пак искате да снимам на това. Само. Чакай, ще ви кажа после изненада. Сема, яко. Айде свалих. И надявам се клипът да е харесал. Ако искате повече на тази игра, само трябва да лайкнете и да се абонирате. И надявам се клипът да ви е харесал. И чао!